Дали подушковиш, дали цариш, дали спасиш, до това си дошъл на тая земя. И те молим, сега ако четеме Твоето Слово, отпуши ушите ни, отвори очите ни и освободи сърцата ни, за да може да виждаме, да чуваме Твоето Слово и да приемаме, за да ни приемеш, за да ни цариш и за да ни спасиш. Амин. Слава да бъде на името Ти, ние Ти молим и за ония, които са тежко болни, които са вързани от лукавия. Молим Те да дадеш откровение, да се очистят нещата. Благодарим Ти за това откровение, което Ти дал за Христи. Дай Боже да се разкрият нещата и тогава и нерецептиви духове трябва да бягат. За съжаление имаме и такива хора, които са били развързани, но не се съобразяват с това, което Ти си казал. Да, Господи. Като излезне злия дух от човека, отива в безводни и пусти места и не намира никъде покой и решава да се върне там, откъдето е изпаден и като се връща, намира къщата пометена, почистена, но празна. И затова ние се молим тези хора, които са били изцелени от тежки заболявания, от тумори, от раци, от нападения на бесове, обладани. Молим Ти, Господи, да ги подкажеш да пълнат къщата, да посещават събранията, където и да задаш в Божието име, защото Ти искаш да ни виждаш в Твоя дом. Алелуя! Да славим името Ти, да четем Словото Ти, да се получаваме, за да ни е добре. А ако не искаме да слушаме Твоето Слово, не искаме да се събираме, Ти си ни предупредил, че тогава меч ще ни поведе. И този меч може да бъде земетърс, може да бъде огън, пожар, може да бъде ураган, торнадо. И ние виждаме какво става по целия свят. И затова те молим, Господи, опази страната ни, опази града, в който живееме, от Божия гняв. Молим Ти, чуй молитвите на християните, които се събират тази вечер в този град, в това място, в цяла България. Алилуя! И по целия свят, които викат към Тебе за помощ, защита и подкрепа. Да, Господи. Благослови ни и помилвай ни и подари ни Твоята благодат и ни дай бодрост в душите и телата. И сега, когато хвалим Твоето име и когато се молим и когато говорим и когато слушаме, да бъдем внимателни, за да се вселява в нас Твоя Дух, както говорихме вече, не знаете ли, че Христовия Дух е във вас. Амин. И този Христов Дух да ни ръководи и да ни пази, Твоя Дух да живее в нас и ние да бъдем в Теб. Да, Господи. И вярваме, че заплахите на лукавия няма да имат никаква сила. Сега благодарим Ти, че Ти ни пазиш, помагаш ни, ръководиш ни, изцеляваш ни, спасяваш ни. Господи, благодарим Ти за всичко, Ти благодарим и за това, че Ти отвори тая врата да се събираме на това място. Амин. Да се събираме и в Първа Евангелска. Най-вече Ти се грижи за нас. Алелуя. Молим Ти за нашите родственици, за нашите роднини, за нашите приятели и за нашите врагове. Господи, помогни ни да стоим пред Теб с страх и трепет, да си даваме сметка пред кого стоим, да не забравяме, че Ти преди всичко си в Твоя дом. Защото си казал Иисусе, Твоето се да кълне в храма, кълне се е в храма и във всичко, което се намира в него, което е осветено от Оня, който го обитава. И Божия Дух е, който обитава Божия храм. И ние вярваме, че тук между нас е Божия Дух. И за това те молим и помилвай, благослови ни с
нас и в нас остани души святи и пази ни и помагай ни да не те наскърбяваме. Да, Господи. Славиме те, величаваме те, Свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на името си, от сега и до века. Амин. Господи, се молихме за родствените ви и хор и диригентка Бог. Угодно е на Бога да се молим за нашите родствените. Сигурно знаете, че Бог трябва да ги привлече към себе си, за да може да го намерят иначе. Ако не ги привлече, става лошо за тях. 652. Кой Бог е велик? Кой Бог? Да те ги мата.
50. Душу скърби окръжена. Ти на Бога се предай. Душу скърби окръжена. Ти на Бога се предай. Скърбите си ти Боже. Yeah.
ученически. Отивам да ви приготвам място и ако не беше така, ще им да ви кажа. И като отида и ви приготвам място, ще дойда и ще ви взема, за да бъдете там, където съм аз. Дома на отца ми има много жилища, в другия превед е обиталища, но то е едно и също. И така трябва да помним, че Господ го каза на апостолите, но го каза и на нас. Той отиде да ни приготви жилище. Там има много обиталища в Неговото царство. И ние трябва да знаем, че като затворим очи, ще отидем там в Неговото царство, ако устоим до край. И затова трябва да устоим. Продължаваме с послание към Евреите 6 глава. Затова като оставим първоначалното Христово учение, нека се стремим към съвършенство, без да полагаме пак основи на покаяние от мъртви дела и на вяра в Бога, на учение за кръщение, за възлагане ръце, за възкресение мъртви и за вечен съд. И това ще направим, ако Бог позволи. Защото ония, които веднъж са се просветили, вкусили са от небесния дар, станали са причастници на Святаго Духа. И като са вкусили от добрата реч Божия и от силата на Божия век, са отпаднали. Не е възможно пак да бъдат обновени и запокаяни, когато те повторно разпъдат себе си Сина Божия и го хулят. Земя, която попива балещия често върху нея тъж и ражда злак, полезен за уния, за които се обработва, получава от Бога благословение. А която изкарва тръни и водили, тя е непотребна и близка до проклятие, което завършва с изгаряне. От вас, възлюбени, ние очакваме нещо по-добро и спасително, ако и да говорим тъй. Защото Бог не е неправеден да забрави делото ви и труда на любовта, що показахте към Неговото име, като послужите и служите на светиите. А ние желаем всеки от вас да показва същото усърдие за пълна увереност в надеждата до край, за да се не влените, а да подражавате на уния, които чрез вяра и дълго търпение настъдяват обещанията. Бог, когато даваше обещание на Авраама, понеже нямаше никого по-горен от това, в когото да се закълне и заклече в себе си думайки, наистина ще те благословя и преблагословя, ще те размножа и преумножа. И тъй с дълго търпение Авраам получи обещанието. Човеците се кълнат в по-горен от себе си и клетвата за потвърждението на край на всяко противоречие помежду им. Затова Бог като особено искаше да покаже към наследниците на обещанието неизменната си воля си послужи с клетва. Та чрез две неизменни неща, в които не е възможно Бог да излъже, да имаме твърдата утеха ние, които прибягваме да се хванем о предстоящата нам надежда, която за душата ни е като непохладна и яка котва, и която влиза най-вътре зад завесата, където Исус влезе предтеча за нас, като стана първосвещеник на веки, почина Мелхиседеков. Амин. Затова като оставим първоначалното Христово учение, нека се стремим към съвършенство, без да полагаме пак основа на покаяние от мъртви дела и вяра в Бога. Но учение за възкресение, за възлагане, за възкресение мъртви и вечен съд. Като виждате, че възкресяването на мъртви не е нещо фантастично, нереално и за вечен съд. И това ще направим, ако Бог позволи. И тук вече започва Господ, когато е тук, да ни предупреждава.
Защото ние, които веднъж са се просветили, вкусили са в добра от небесния дар, станали са причастници на Святаго Духа и като закусали от обрата ли Божи и от сините на бъдещите век са отпаднали, не е възможно пак да бъдат отловени, запокаяни, когато те повторно разпъват себе си Сина Божия и го хулят. И така има няколко предупреждения в Матея, второ Петрово, в Йоанна, защото понекога виждаме противоречие и хората се хващат за един стих, правят учение и казват, те се казват, че тук пише, па то ме става. Матея 12 глава е записано, че след като Исус казва, след като излезе от човека болестният дух, злият дух, той отива в безводни и пусти места и не намира никъде покой. И тогава, аз си казваш, ще се върна в къщата, откъдето бех изпъден. И се връща. И какво става? Намира я пометена, почистена, подредена, но празна. И тогава отивата довежда седем по-зли от него духове и влизат в тази къща и живеят там. И състоянието на този човек става по-лошо от преди да се е покаял. И затова тия хора, които са обладали, са по-зле от хората, които не познават хора, които не са се покаяли, защото са обладали от такива тук. И затова ние предупреждаваме, когато един човек бъде освободен, когато бъде изцелен, къщата трябва да се напълни. Как да се напълни? Да се напълни с молитва, с четене на Божието Слово, разсъждение върху Божието Слово, хваление, хваление, славяне на Бога, изповядване на вяра и тази къща да бъде пълна. И когато къщата е пълна, Райхард Бонки казва в една конференция, каза, злия дух ще дойде, ще се върне, ще погледне, но ще каже, пардон, Исусе, върхал съм адреса, тази къща е пълна. Тази къща трябва да бъде пълна с Христовия дух. Разберете, това не е нещо, кой знае колко страшно, трябва просто да го приеме. Приемете Христовия дух. Приемете Христовия дух да живее във вас. Изпълвайте се с духа. Христос да се всели във вас. Христос да живее в нас. Как? Чрез Слово. Чрез това Слово, което Той али говори това, което той изповяда. Противен случай става страшно. Ако ние пуснем злия дух, сега съжалявам сестра Мария Арменка да ви даде една книга на Станислав, да я проверя. И тая книга внася проклятие във всеки дом, ако я вземете да я разглежда. В нея половината книга пълна с клети. Клети. Другата половина със заповеди на природните сили към Слънцето, светлина, звездите, луната, заповядам на Слънцето, заповядам на луната, заповядам на звездите. Какво заповядам, бе човече? Къде си ти, бе, прашинко малка, заповядаш на Слънце? Може да заповядаш на Слънце? Кой заповяда на Слънце? Бог. Ама Той Исус е в мене. Не може да заповядаш на Слънце? Заповядам на Слънцето за сега, да, не грее, ами не може да не грее, нема да ти слуша Слънце. И такива страшни клетви, верно е, срещу магиотните, обаче е записват. Магиотните, които правят на ние на християни, в името на Исус да ядат плътта си и да пият кръвта си. Е това е записано така. Е това кое? Какво е? Ами пак магиотните. Ти който кълнеш, ставаш магиотен. Щом кълнеш, ти ставаш магиотен. И какво казва Исус? Да кълнем ли? Не, да благославим. Не кълнете, благославим. Абе, благославите ме хора. Благославите и лошите, и добрите, благославите. И за да не се случи, ето тук ни предупреждава апостол Павел и той е святия дух чрез апостол Павел. Оне, който веднъж
са се просветили, вкусили са от небесния дар и станали са причастници и са отпаднали. Как са отпаднали? Ви като минават на другата страна. Същото пише апостол Павел във второто послание. Защото след като са избегнали световните скверности чрез познаване Господа и Спасителя нашего Исуса Христа, ако пак се заплетят в тях и бъдат победени, то за такива последното състояние бива по-лошо от първото. Или, както казва пословица, всето се върна на бълбочината и окъпаната свина в синята шал. А Йоан в първо Йоаново пише, казва, ако някой види брата си да се грешава с грях не за смърт, нека се моли и Бог ще даде нему живот. Сирична многоба, който се грешава не за смърт. Има грях за смърт, не за него казвам да се моли. Е и тук нашите противоречи с брат Христо и с някои други сестри, които искат да се молиме за такива хора. Искат да се молим. Няма да стане. Няма да стане. Ама пише за всички хора да се молиме. За всички хора. Но тук апостола казва, че няма да стане. Ако човек е извършил смъртен грях, няма да стане да викаш колко си искаш. Той човек трябва да си признае греха. Трябва да каже съгреших, извърших гнусни дела. Това и това и това и това, което е грях за смърт. Какво е грях за смърт? Всеки грях, в който Библията казва, че човекът, който го върши, заслужава смърт. Това е смъртен грях. И ние сме свидетели как много бързо хората оздравяват от рак, от най-страшни болести, когато си признават греха. Правили това, правих това, правили и това, правих това, помоля си и Бог ми се. А когато открие греха си, молят се цели църкви. И затова този мирен договор, нали, аз знам, че се подиграват някакви този мирен договор, като си за техна сметка. Ние сме свидетели, аз съм свидетел на изцерени поне 30-40 души от ръка. Свидетел съм на възкресение на едно дете. Свидетел съм на изцерена една девойка, сляпа, която беше изцерена само. Свидетел съм на 7 годишния Иво, който не може да говори и проговори в името на Исус. Кога? Когато родителите се покаят. Когато родителите признаха, че крадат. Или върша други дела. Ама не, Бог е милостив. Да, Той е милостив. Той е милостив, но трябва да знаем, че трябва да се изпълни това, което Господ иска. И ето тук е, дето се прибираме, нали, и се караме, че няма да стане. Но се молим за всички, човек Бог ще ги цари. Няма да ги цари. Защо? Защото казва апостол Йоан, ако някой види брата си да се грешава с грях, не за смърт, нека се моли Бог ще му даде живот. Но кой се грешил? Грях за смърт. Не казвам да се моли. Защо? Защото няма смисъл. Защото няма да го изцели. Няма да го изцели, докато не изпада грехът. А има един грях, ако го е извършил, целият свят да се моли за него, няма да стане. Ако е походил Святия Дух. И затова се стигна до там, нали, да покарам брат Христо да се помоли за всички, които са походили Святия Дух и той се стресна. Няма да ги чуе Господ. Нито на този свят, нито на този свят, това, което е походил Святия Дух, няма да бъде чут. И затова тук апостола ни предупреждава, нали, че трябва да внимаваме да не се отклоним. Ето, защото оня, който веднъж се е просветил и е вкусил, и е вкусил, и е отпаднал. Това по-лошо за него, отколкото да не е повярвал. Земя, която попива валящия често върху нея дъжд и ражда злак, полезни за ония, за които се обработва, получава от Бога благословение. А която изкарва търни и водили, тя е непотребна и близка до проклятие, което завършва с изгаряне. И тук в Еремия, нали, някои казват, Стария Завет няма смисъл да го четем. Трябва да го четем и Стария Завет. В Еремия 26 глава Господ говори и в 40
и четвърта глава. Господ не може вече да търпи вашите лоши дела и гнусотиите, що вършихте. Затова и земята ви стана пустиня, ужас и проклятие без жители, както виждате сега. Нали? Те са много стихове в Еремия, говори за това, което сега ние виждаме. Бедствие, пожари, огън, опустошение. Защо? Защото Господ гледаше дълго време нашите лоши дела и хората не искат да си покаят. Не искат. Нема Господ, нема, ама като няма, идва един ден, когато Господ казва, ето това ще се случи. Като вървеха към Йерусалим, Исус и апостолите видяха една смоковница и Исус погледна дали има нещо заядено на нея, на смокините, преди да цъфнат, преди да се получат, има някакви такива пъпки, които децата ги ядат. И Исус потърси такова нещо, но не беше нищо. Не. И какво каза Той? Да изсъхне. Да изсъхне. И да няма плотове. И апостол Павел, Петър, на другия ден, като минаваха оттам, видя, че изсъхна. Се обърна към Исус и казва, Раби, виж, смоковница, която ти прокле, изсъхна. Не дава плод. Какво трябва да прави? Трябва да даваме плод. Какъв плод? Дали плод на... За вечен живот. На любов, на мир, на мир, на радост, да носим на хората радост, да носим мир, да носим любов, не да износим зло. Защото ако носим зло, каква смоковница? Ами, зла смоковница. От вас, възлюбени, ние очакваме нещо по-добро и спасително, ако и да говорим и тъй. Защото Бог не е неправеден, за да забрави делото ви и труда ви на любовта ви, що показвате към Неговото име, като послужите и служите на светите. И ние желаем всеки от вас да показва същото усърдие за пълна увереност в надеждата до край. Трябва да бъдем уверени, че когато вършим доброто, Господ ще ни благослови. И Той разказва Исус една притча за лица, който дойде и отдели козите от овците и каза на козите, идете, проклети вие в огненото езеро, приготвено за вас и за дявола и неговите ангели, защото, защо? Защото бе гладен и не бе нахранен. Кол, не бе обляк, бос, не бе обук, жаден, не бе напой, гладен. Ама, когато ви дахме колибо, дойдете при мене, вие, които и насладете царство, приготвено за вас. Царството е приготвено за вас. Защо? Защото гладен бях и като храни. Бос, обух. Когато ви дахме гладен, доколкото сте сторили това на един от най-малките, мене сте го сторили. На най-малките, мене сте го сторили. И казвам ви, че ако някой напои, един човек с една чаша студена вода в името на ученик, в името на християнин. И той каже, аз съм християнин. И той каже и му каже, ето ти една чаша вода, християнин, заповеда и пий. Няма да изгуби награда. Няма да изгуби награда. Бог е много справедлив за това, че си приел християнин, че си го приел като брат, че си го нахранил, че си му дал една чаша студена вода. И затова си спомням за сами един еврей, който е бил в пустинята, вече умирал от жажда, от жега, няма вода, колата му се е развалила. Идва един араби, тупа го по работа и той като види, че палестинец и страска, той е покойно и се преди сам. Аз съм християнин. Видяхте, че тук ще умреш от жажда. Нося ти една чаша студена вода. И знам, че няма да изгубя наградата. И ние трябва да знаем, че ако занесем на един такъв, който е утеснен, който е гладен, няма да изгубим наградата. Няма Господ, знае, всичко го вижда и се записва.
Къде се записва? На неговия компютър там. На неговия компютър. Кой каквото е направил добро. И за това казва, брати, аз знам за вас, евреите, че вие се грижите за светиите. И за това се радвам за вас. А и ние трябва да се радваме, когато некой от нас се погрижи за тия, които страдат, които са гладни, които имат проблеми, които мръзнат. Които мръзнат. Има хора, които мръзнат, ето сега наближава зимата, които са малко по-богати, ако раздадат. Тук имаме една сестра, която мръзне зимно време, да й купи 2 кубика дърва, когато се грее на печката, тя ще благославя този брат или тази сестра. Боже, благодаря ти този брат, че ми изпрати дърва, да мога сега да се грее, да ми е топличко, защото миналата зима ми се обади и казва, посиняла съм устук. Нямам дърва, нямам какво да се грея, посиняла съм устук. Един ден търсехме в една голема виелица, голем студ беше в долни по гроб, там търсехме някакъв адрес. Дали аз карах работници с един зил, работилница, карах ги на Кремиковци, но имахме някакъв адрес, там трябваше да отидем. И попаднах там в една къща, една женица застанала срещу печката и там нещо харти и слага, вика, умрела съм от студ, умрела съм, но пее и слави Бог. Пее и слави Бог, тая жена, съм я запомнил. И нямаше ли кой от църквата да ти донесе дърва, да нещо да ти... Еми няма, няма. Няма кой да ми донесе дърва. До това трябва да ги потърсим и тия хора. А той, който го направи, нали, може да бъде абсолютно сигурен, че няма да изгуби награда. Такова е обещанието. Който приеме пророк, в името на пророк ще получи награда на пророк. Който приеме ученик, в името на ученик ще получи ученическа награда. Който приеме праведник в името на праведник, ще получи праведничка награда. А ние как се приемаме? То такъв, он инакъв, то има такива кусори, он и кусори. И не се приемаме. Той е протестант, той е, е православен, това е на саликоните, той е пък бил католик и търсиме как да не ги приемеме хора. Така, къде стигнахме, да не ви, да отпаднеме. Земя, която така, която изкарва търни, ами ще бъде изгорена. Преди да дойде тая пандемия, 17-18 година, аз имах един сън, в който ви казах, но едва ли някой само ним ще го помни, започва изкореняването, изгарването на търните и годините под земята. От единия край на земята до другия край на земята. Започва и гарането на будилите и там. Кои са будили? Будилите са тия, които кълмат, тия, които псуват, тия, които зловеят, тия, които те са будили. Те не будат. А какво трябва да прави ние? Но ще сънува по-интересен сън. Сънувам, че си вървя от село, слизам от гарата и носам една торба, една погача, хляб, топъл хляб. И ме срещат две големи кучета. Ама е такива големи. Рото черно с бели такива, тук там бяло. И лаят срещу мен и ще ме разкъсат. И аз вземах малко от хляба, парлих на едното по-големото куче, то лъпна това. Изяде хляба, дойде до мене и аз го погалих по главата и то тръгна по мене. Сега па не мога да се откача от него. И отивам в едни мои родини при Чичо ми там, минах от там, то плезна и то. Обикаля там през вратата, влиза, чудо се как да се измъкна. Отидах при едни съседи и там да се измъкна. Трети. И накрая пак му дадах още една. Ето, още едно парче хляб и го заведох където съм живял. Така ми се давам съда, нали? Сега там няма нищо в къщата.
Наведох го там в двор, остави и викам, айде, аз тръгвам на мал. Отивам си млад. Един зъл човек, като му покажеш добро, може да го доведеш в църква. Във Божия дом. А не като му отговориш със зло. Нали? Той ти върши, той ти има отговори. А когато го направиш на злия човек, го направиш добро, той ще се замисли. Той ще се замисли. И затова не знам кое е това куче, но мисля, че ще има някой, който... Аз знам, че Сатана ме мрази, защото ми се обажда на сестра и казва, чула глас. Това Петър Велев не мога да го понасам. Вземи, вика, той говори, нали, вземи един нож и го заби в гърба. А Петър Велев, викам, знам, че ме мрази. Той ме мрази. Да има как ще му отрежа ръцете, вика на този Петър Велев. Какво прави Петър Велев? Отваря Библията, чете Библията, моли се за Бога. Защо ще ми реже ръката? Тук на... И аз какво да направя, да отговоря по същия начин. Не може. Ние трябва да внимаваме с тия клетви, разбира се, защото клетвите са нещо страшно. Особено, ако клетвата е свързана с Божието, никога Бог няма да свърже името си с лъжлива клетва. Той няма да свърже, защото Бог е истина. И затова е страшно. Когато дойде един пастир от дома, постоянно го обвиняват, говори за пастирите. Как да не говоря? Ние се събирахме дома около 20-30 души и той пристига, води двама свидетели, трима свидетели, сестра си още двама, влиза там, ние сме се събрали, той казва, на теб ще ти взема апартамента. Като добре, вземи го. Какво съм се провинил? Ти си казал, че аз съм лъже пастир. Добре, викам, айде да видим в другата стая спалната, за да не става пред хората, но трябва ще пред хората. И аз му казвам, ако вярваш в Бога, сега ще разбереш какво ще ти се случи, ако излъжиш. Защото Бог никому, нито на пастир, нито на владика, нито на патриарх, няма да позволи да му свърже името му сложа. И затова сега те питам, Боже, че ти, агент ли си на държавна сигурност? Явно, че вярвам това. Ами аз понеже имах много големо желание да стана пастир и те ме оплетоха и станах техен, нали, информатор. И къде си тръгнал да ти имаш апартамента, като си агент на държавата? Ама може и да ми напише една бележка тук, че нямаш нищо против мен. Напиши си бележката, ще я разпиши. И той написа там, Петър Велев няма нищо против, аз ти не кой си, аз се разписах. Той човек се оплаши. И знаете какво ще стане? Ще да падне и добре. Това става, когато заклеваш някой Божието и когато пък калнеш, Господа те убие. Тя не може. Моля ви си, тая книга Станислав я разпространява, Марето я разпространява, сега тая Мария Арменката я разпространява. В името на Исус магиосниците да ядат плътта си и да пият кръвта си. Да не може такива клетви да кълнете, бе хора. Защо? Защото Бог иска магиосниците да се покаят. Бог иска всяка душа да се покаят. Атеистите да се покаят. Комунистите да се покаят. На село имаше някакво събрание на ТКС-то, като разтураха ТКС-то и там една жена пред този дом там, където културния дом, бяха се събрали хората и тази жена кълне, ама жестоко кълне. Всички комунисти да избухат, всички комунисти да измрат. И аз викам, Марио, тя продължава, ама почнах да викам цяло, Марио, тя се върне. Какво? Ми брат ти е комунист. И тя, о, Господи, какво направи? И знаете какво става? Брат ти почина. Комунист, ама той беше кротък човек, работещи си там. А? И тя му отнема възможността да се покая. Тя му отнема възможността, а беше кротък и добър човек. Даже родина там на мой брат уче.
И беше добър и услужлив и на мене ми услугвал. Там имаше тракторче, след като беше купил едно тракторче Димитър и той почина. Да изпукат, да ви държи изпуката, но ето е колеж, брат, без да се усетиш. Моля ми се, затова се справи банки, когато не дей да кълнеш ради и другия си сил и мен да ме кълнеш, защото Господ ми пази. Ама клетвата се връща върху тебе. Клетвата се връща върху вас. Пастир Чо казва, клетвата поразява първо устата, която я изговаря. Запомнете го това. Клетвата поразява първо устата, която я изговаря. Това е клетвата. И затова не кълнете, а благославяйте. А благославяйте. И ние желаем всеки от вас да показва същото усърдие и пълна увереност в надеждата, която имаме до края. Че като вършиме добро, Бог е верен и справедлив. Той ще ни отговори на доброто. Той ще ни отговори на доброто, което вършим. Но ако вършиме зло и утре дойде изпитание за нас и ние се молиме, не е полезно за вас да се молиме с въздишка. Господи, е, този човек ме кълнеше, ама айде, помилвай го. А друго е, когато Господи, този човек ми помагаше, той ме нахрани, той ме напои с вода, когато бех жаден, помилвай го. И Господ ще го помилва. И Господ ще го помилва, разбира се. И какво каза Бог на Авраам? Ще те благословя и преблагословя. Ще те размножа и преумножа. Тъй, с дълго търпение Авраам получи обещанието. Нали? Той го получи, че и така ще стане. И то стана. И после, когато вече дойде до година, Сара ще има, тя се присмя. Обаче за Бога не остава неизпълнена нито една дума. Но Исус казва, не се кълнете нито в храма, нито в златото на храма, не се кълнете. Но ако некои ти закълне и обещая и даде оброк пред Бога, непременно трябва да го изпълни, защото Бог не се шегува. Ще прати ангела си и такъв, който е обещал и не го изпълнил, ще бъде поразен. Защото Бог като особено искаше да покаже към наследниците на обещания и намеренията си, неизменната си воля си послужи след това. И чрез тия две неизменни неща, които не е възможно Бог да излъжи. Даже тая дума тук Бог да излъжи. Може Бог да лъжи? Не може да излъжи по никакъв начин. Той е самата истина. Да имаме ние твърдата утеха, ние, които прибягваме да се хвалим с предстоящата ни надежда. Които се хвалим с тая надежда. Какво се хвалим? Исус каза, отивам да ви приготвя място. Ако не беше така, ще и да ви кажа. И като ви приготвя място, ще дойде и ще ви взема при мене си, за да бъдеш не там, където съм аз. Да бъдеш там една сутрин. Се събуждам, дали чувам. Внимавайте, бъдете внимателни да не изгубите живота си, предупреждавай народа да внимава, да не загуби душата си, човек. А искам всички вие да бъдете там, където съм аз и да гледате славата ви, която ви беше дадена преди сътворението на света. И човек може да си загуби спасението, защото иска да си наложи ината, иска да кълне, иска да мрази, иска да убива и така нататък. И за съжаление някои хора губят спасението си, защото не знаят какво вършат. И така може би сте виждали, че има една картина, един кръст в морето, и една котва, и там една жена се е хванала за котвата. И тук ние четеме, че която за душата ни
е като непоклатима, тази надежда за душата ни е като непоклатима яка котва, която влиза най-вътре зад завесата. Говори за завесата на Светая Светих, че всички ние, които стоим до края, ще влезем зад завесата, където е Господ Исус Христос. Където Исус влезе пръв предтеча за нас, като стана първо свещеник, навеки почина Мелхиседек. Кога влезна? Когато каза на апостолите, отивам да ви приготвя място. И когато умра и възкръсна, къде отиде? Отиде да ни приготви място. И ние го чакаме да дойде. И вярваме, че ще дойде. Вярваме, че Той ще дойде. Да ни вземе. Едни ще бъдат взети като преминат от този живот, защото за християните няма смърт. Има само преминаване. Оставаме тялото и личността отлита. Смърт има за неверващите, за богохулниците, за противниците, които отиват в тъмнина и мрак и в вечен огън. Това е смърт, втора смърт. За християни се нема смърт. Доколко може да го приема, тъй като Исус казва, че никой не знае нито деня, нито часа на неговото идване, а тая сутрин чух, че Исус ще дойде в първия месец на еврейския календар. В първия месец на еврейския календар. Знаете ли кой е първия месец на еврейския календар? Септември. Утре Исус може да дойде. Готови ли си? Да? Ама къде го чути? Ако дойде утре, дали сме готови? Дали сме се отърсили утре? А ви? Месец, а ви ще казвам. Това като откровение ли го получи? Като откровение. На сън. Месец Авив. Исус ще дойде първия месец по еврейския календар. И сега като мине месец септември, ни казва, о, всяка година може да дойде през септември. Но него не претендирам, че това откровение от Бога. Това е, може да стане, може да стане, да не стане, но ще дойде. Рано ли късно ще дойде? Ще дойде и ще ни вземе, за да бъдем там, където е Той и да гледаме Неговата слава. Продължаваме да се молим за хората, които Господ ни цери от тежки заболявания. Виолета Стоянова от рак на панкреаса, Мария Иванова от рак на панкреаса, Елена. Имаме ли някаква информация за Елена от Пловдив, рак на стомаха? Мария от Кокорево, рак на кръсталите, Теменушка, ето е между нас. Теменушка. Господа не е пълна победа. Мирослав, Германия, рак на бедрото. Калинка, рак на кръста, и Серена е. Имаш костния мозък не произвеждаше кръв, сега произвежда ти добилите. Но лапча не знам какво става с нея. Тя е спряла химиотерапия, спряла е всеки значение. Крум оперира онкологично. В Чехия вече лекар му казал, че може да се кара колата, може да ходи на работа. Димитър е добре, рак на дебелото черво, Господ се измерират него и пък има, макар че е това профилактично, бъбреците му са добре, но се му пише една хемодиализа, да му помагат за филтриране, защото
Хемодиализата също вкарва в организма разни елементи. Благодарим на Бога за сестра Полина и целията една нощ. Да. Това е за Пенка, майка й. И благодарим за Полина и за Димитър. Не знаем какво става с Олена, рак на дебелко черво. Обиналия месец тя довина за Турция да се лекува. Ще се молим за Мариан от Велико Търно парализиран, Петър Чакаро парализиран, Йордан парализиран, Цветанка, Гергана, Димчо, Нокчето за проблем в гърба и краката, Димитра, Димитринка и Добослав, Минко от Ран, Болки в краката, Васил, Мария и Янко правят, Северина, Георги, Калуяна, Пазарджи, Кристина, Ирозалия и Сеслава от Червен град и Гилчо, Паник, Атака. Има една на откровение за Криси. Те говорим първо с майката на Криси. Дали има такова нещо? Муска. Дали на страма не е правил муска? Нали, аз съм отварял муски. Знаете ли какво пише в муската? Сатана. Освободи този човек. Егоизма човек. А след душа, след смъртта, душата му е твоя. Договор с дявола. В една такава муска пише това. Друга муска пише. С името на Моисей отварям отвор в сърцето на този човек, за да може този човек да бъде добре и да не бъде болен. И заклевам болестния дух да стои настрани от него, докато е на тая земя. А след смъртта му не пише нищо. Какво ще бъде? И тая муска се убива, написано на арабски език, в едно такова триъгълно парченце с плат, слага се във восък, като се запечатва и това нещо се носи в дрехата или в някъде в дома на хора. Когато се разкъса тая муска, може да достане човека да се разболее, но демона трябва да напусне. Демона трябва да напусне в името на Исус. Когато пазиме тая муска, освен това, нали, нацело са ми казвали мои родини, че са правили магии за смърт на някакви хора, като използват жълтици. Дявол иска една жълтица, да я помотаят там нещо, да кълнат върху жълтицата и тая жена си я носи тук на врата жълтицата и се чуди защо работите не върват. Тая муска и тая жълтица трябва да бъдат хвърлени в течаща вода или в огън литър. Макар че покойния брат Томо, най-големия окултист в България, професор, казва, много ви моля, не пърляйте муските, талисманите в огън и вода, защото магиозниците много страдат след това. Какви комунисти? Да не правят магии, за да не страдат. Да не правят магии, да не страдат. Така че ще говорим с сестра Розалия, ако има такова нещо. Аз вярвам, че тя ще се реши, ако има такава жълтица, спаяна върху жълтицата. Да е хвърли в огън или в някоя река, тогава като се молиме за Криси, ще има резултат. Защото при такива случаи те са вързани, заключени. Те са и съгласили, или магията се е съгласила, или човека се е съгласил,
и без неговото съгласие не може да стане. Да се помоли за ели и целение от настинки. Бог да се опази от настинки и тук. И вирусни инфекции, да се помолите за пълното изцеление, но да бъде, или добре, да бъде напълно изцеление. Добре, ще се помолим за Елия, ще се молим за възстановяване за задължително вероучение в училищата и изцеление на кръвното на братства. Аз по пътя разказах на брат Патрико. Знаете, че имам един подарък и Господ чрез него ми дава някакви съвети. Подарък ми се разболя и аз го заведах на ветеринарен лекар и той ми пита по колко му даваш храна, колко може да еде? Колко може? Много еде и той се разболее. 70 грама на ден. И вземах си аз една мерка там, 70 грама и му давам на катарака 70 грама. А той се върти около ръце, гали се в краката, в жилка, на кое? Абе, все едно ми говори, мял и прави с устата така. Мял, може ми към доктора, каза 70 грама. Обаче, 10 дена на 70 грама. И от вчера, като се е разиграл, значи на 70 грама. А по-рано само лежи и спи. Лежи и спи. Аз не съм виждал друг катарак, така да спи на горе с краката. Е така, краката и другите така. Тежима. Не ли ни гледа? Като хората. Той понеже го вземах без майка, беше толков, бех убили майка му. И той е копирал, аз го правя и гледа да ми копира. И сега, като е подгонил, това има един такъв кестер. Гони кесена и целия апартамент. И като се засили отвън от терасата, през кухнята до другия прозор. Като куршум. Тича, играе, радва се. Защото е на 70 грама. Ще ми даде сега, да отговарам на брат Димитър. Ай да видим и ние с тебе на 70 грама и да видиш как ще се разиграем. И ние. Това е съответно. А като прояждаме ли? Това е съответно на теглото. Да, според теглото. Нали, не 70, а айде по 700 грама. Да, да, точно. Не повече от 2 кутинки. Може да вземе... Не повече от 2 кутинки. Булка от 1 кутинки. Обаче да... Ааа, как ще мнаш колко искаме? Той се угощи на 10 кило. И така, сега е доволен. Не иска повече. Като си изяде храната и доволен и си лек. А отначало беше свикнал, нали? Сигурно с разширен стомах и иска още, още. Така и ние да намалим. Така че тия пости знам, че се подиграват с нас. Протестантските пастира постат. Вика, това после. После. Постна храна. Лишава се от месо, от млечни продукти и опитайте и вижте. Опитайте и вижте, нали, че нещата се променят. Аз опитах, нали, тази година, миналата година, тия великите пости и се чувствам подмладен и окрилен след тия нали, пости, когато не съм ял месо, не съм си задълхвал. Мазнини. Е, аз казвам, че Господ дава. Нали, сила. Нити и годините на човека, но също Господ е дал в Библията и записано. Преди да се разболееш, погрежи се за здравето си.
Погрижите се за здравето си. Сега Ели ще се молим и за нея. Но погрижете се за здравето си. Обувайте се, вече става студено. Буквата, народа казва, има ли в месеца буквата Р, обувай се и се обличай. Обувай се и се обличай. Не отивай в планината с едни чорапи. Знам, знаете ли го това? Да. С едни чорапи не отивай в планината. Никога, да. Защото ще си изпотиш, ще се намокриш и оттам ще дойш болен. Преобуваш ги, слагаш си нови чорапи, сухи и се прибираш. И така, пазете се, па и Господа ви пази, разбира се, защото от Него е живота, от Него е дълбодействието, от Него е Той, като каже, и царева всяка болест, всяка Него. Но ние трябва да се покаем. И ако сме вършили смъртни грехове, да кажем, съжалявам, съгрешим. Добре, има ли някой нещо да каже по тая глава и да пита върху това, което прочетахме от 6-та глава към апостол Павел към евреите? Извинявай. За това състояние, което казва, че състоянието му става по-лошо от първото, когато влязат още 7 духа, това във 2 Коринтия не ли беше? Кое е недело това? Състоянието, което става по-лошо, когато бесовският дух се върне с още 7 духа. Това във 2 Коринтия ли беше? Не, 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 това е в Матея. Матея, Исус казва. Али Исус го казва в Евангелието. Да, да, ясно. Защото ми се счути каза второго. Това е може би с бъркал. Да, да. Не, не, не каза Коринтия, ни каза някакво второ. Такова я отрешиш. Матея 12 глава, 45 стих. Благодаря. 12 глава, Исус казва на юдеите. Не значи, че те го обвиняха, че той е изгонва бесовете, бесовския княз. Ако аз изгонва бесовете, бесовския княз, си ровете ви с кого ти е изгонва, те ще ви бъдат съди. Добре, друго нещо, Панчо. Искам да си изповядам нещо, което възмущава. Аз съм тук да изповядам и пресвещеник, но може да изпощението, което ми се жадно на тези. Преди 21 години, когато бях в много тежко положение, бях обвинен и по-точно заподозрен, че съм замесен в една афера и бях за неопределено време, което можеше да трае и 2 години, задържан и във Франция. Да, да. И като се молех, направих, вече нямам точен спомен, но направих нещо, обрек, че ще мога си казва, да, поне по 2 глави да, от словото да прочитам, ако Бог направи нещо, че така, че да се изяснят нещата и да бъда освободен. И не спазих този обрек. Цели седмици, ако не и месеци, понякога може да се случва, изобщо да не погледна. През миналите години, от тогава, 21 години. И това, дали това ми е причина? Може ли да бъда изповядван, да бъда умилен, да ми бъде простено? Еми, ти го изповедаш, ще се молиш, милост Господи, прости ми. Да, правах, да. Ами, мисля, в принцип пише, Пачо, извинявай за това, което ти казвам, нали? Неразумен човек прави прибързан оброк и после казва, грешка. Аз направих един оброк на времето, че всеки Божи ден
давам за Божието дело. Всеки ден ще давам за Божието дело по един лев. Ама тогава заплата, аз съм започнал заплата ми беше 46 лев. Започнах работа като чертожник в едно конструктивно бюро с 46 лева заплата. По-късно заплата ми стана 70 лева. И по-късно 110, 120. Всеки ден ще давам по един лев за Божието дело. И това продължи много време. И аз имах, стигнах до заплата 500 лева, като бригадир там на конвейера работехме. И си директно идва при мен и каза, моята заплата е 450, твоята е 500. Трябва да ти отрежеме нормите. Викам, режете. Добре, добре, ама ясно Господ ме водеше, подсети ми да видя и извади всички от технологичните карти, операции, които не са платени, и ги правим 19 операции. Само че викам, шефе, трябва да ви пуснеш работни карти за това. Работи ли се това? Работи се. Питам началника за всеки. Това правим ли? Правим. Има ли време за него? Има ли средства? Ако няма, искам да ми се пуснат карти. Ти какво искаш, бе? Една карта трябва да ходим там до Министерството на машиностроена, да ви искаме от министъра разрешение. Това са 19 работника. Ако не ви пипате нормите, ще ги работим и без да сте ни платили. Айде, нема да ти пипаме нормите. Така че, като стигнах вече до 500 лева заплата, си викам всеки ден по един лев. 500 лева, 30 лева, по-трябва 50, ако давам 10. Обаче, напуснах работа, бех 6-7 години без работа и стигнах до там, че останах само с един лев. И казвам, Господи, ето той лев го давам за Божието дело, обаче утре ми трябва 5 лева за ядене. Затова те моля, утре да ми доставиш 5 лева за ядене. И сутринта става отива. Пощенската кутия, едно писмо прочек и вътре 45 лева. Отварям писмото от някакъв свещеник от Враца, Николай, и казва, брат Петре, аз си отделям от заплата и известна сума и се моля Господ да ми каже къде да пратя тая сума на някой, който има особена нужда. И Господ ми откри, че тия пари трябва да ги пратя на твой адрес. Ти си в голяма нужда. Наистина, успехно стана 51 лев. И дойдоха 45 лева. Това са за 7 на една седмица. Нали, разплата. После си страми, като научи, защо не си ми казал, бе, аз ще ти дам да дам пари, аз ще ти дам. Що не? То не е въпроса, аз можех да поискам от всеки един от църквата, но въпросът е да изпиташ как Господ се грее за мен. И затова разбрах, че не трябва да дам такива оброци и обреци, защото Господ ни храни. От Него ми е храната, от Него ни е водата, от Него е всичко и само трябва да му благодарим. Не трябва да му благодарим. И затова Панчо казва, Господи, прибързам оброк направих, моля те да ви простиш, ето ти си го изповядаш и вярвай, че ще ти прости. Но човека е болен и казва, Господи, ако ти ми изцелиш, аз ще отиди и ще кажа на докторите, че ти си ми изцелил. Или си изцелил детето ми, или внучката ми. И аз съм свидетел на такива хора, които Бог изцели децата им и те не отидоха да кажат на лекарите, че Бог ги изцелил и след 10 или 20 или 15 години децата им починат. И когато бехме предупредени, то не става така, нали, просто. Идва един брат и казва, отиди да ми отиди. Направена, какво ще прави там, не знам. И аз се сещам, че тя пред купола в Александър Невски казва, ако Бог изцели внушката, аз ще отиди, ще кажа на професора Струк, който е еврей, че Бог изцели
кой беше казал, професор Уструк, 24 специалисти, професори, които са събрали над базите и казват, няма случай в световната медицинска практика човек оцелен от тая болка. Няма такъв човек. И аз си казах, в безплодната практика как така има? Има. Те казват истина. Професорите са казали истина. Има ли световната медицинска практика и царен някой от 4 дни в гроба? Е, няма. Еми, няма, но преди Бога има. И тя тогава каза, ако Бог и цари внучката, аз ще отида, че му кажа на този професор, че Бог и цари внучката. И Бог и цари. И 10 години след изцарението, идва брат Цето и казва да отидеме. Това медик, какво си, той нищо не знае. И като отидахме, той казва на бащата, има ли Бог? Има. Така, има ли Бог? Има. Забравя на памет, има ли Бог? И той е верно. Ако сте дали някакъв оброк, трябва да го използвам. И аз тогава се сещам. Забравя на откупал от Александър Невски титула. Сега, взима една кутия бобони, отидеш при професора Струк и го казва, докторе, и каза, че в световната медицинска практика не ми царе човек от тая болка. А ето моята внучка е изцелена. Наши кой е цели? Исус. Иди му кажи, защото той е еврей, да чуе за Исус. И тя се отлага. Ама сега не може, ама не знам какво. И я викали, а тя беше партия човек. И викали в паста, какво се дигате шум за това и царена, твоята внучка, къде се върхите? И оплашили се, какво? И не отиде. Тогава момичето се разболе внучката и отговори, че е достатъчно. Настина по морето ли ходи, какво стана. И тогава отново Святия Дух ме изпрати там и казва, сега, втори път ще изцеля внучката й, ако тя и дъщеря й се откажат от пасти. И аз отивам и им казвам. И те мълчаха, мълчаха и накрая казаха, ами, нашата младост, нашия живот е минал с тази партия, не можем да се откажем от партия. Абе, детето умираме, за това е тази партия. Не можем. И аз съм излезнал. И Светлана е казала на майка си, майко, настигни, че чупеше му види, че се отказваш от тази партия, защото силите ме напуста и аз ще умра. Усещам, че ще умра. И тя обаче не се отказва от партията и след два дни дъщеря я умира и на гроба дигна ръцете нагоре, за какво ми е сега тая, тоя живот, какво ми е тоя живот. Какво е какво за тия хора, които са на партията? Идол! Бог! Идол! Повече от идол. И не изпълни, докато Димитър Чичко, който беше изцелен, нали? Познах сърцето по всички вътрешни органи. Лекарите от Кърков показват, отивай в районната политика с документите, при лекаря там, а той казва, аз знаех, че той е еврей. Той погледа документите и гледа и казва, Димитър, кой ти изцели? И аз реших, но той ме реши му каже, Господ Бог ме изцели. И тук ме изцели. И той се втречи в мене, гледа ме и аз му гледа, той ме гледа, аз му гледа и само се гледа. И по едно време написа нещо там и в понеделник на работа. В понеделник на работа. И той дойде на нашето събрание в Пой на Ливада и каза, преди 37 години Господ ми изцели, от огнено и царе е брат Петър и още един брат, видоха, помолиха се и Бог извърши чудо в живота. Не се страхува да каже, да изповяда, че е изцелен. Така че това има големо значение. Да не се откажете, ако сте изцелен. Да не кажете, дойде някой атеист, говори, абе ти ли си бил болен, ти си въобразил, си бил болен. Абе да, бе, моли и така да е, като
кажеш, може и така, да и болестта ще се върви. И ще питаш, какво сте ловен, какво става. Добре, някой да каже нещо друг. Пита, кажи, Бойка, ма аз ще седна малко. Да, да, да. Извинявайте. Личка, да, личка. Да, да, да. Кажи, да, Бойка. Казвам, че ти ми като пита, като кажа за Мария и ти ме питаш коя е Мария, ето сега жената, която е до мене. Къде? Аз съм до мене. Да, ли е Мария? Тя има диагноза. Се молим за Мария. Аз случайно диагноза. Добре, добре. Грешка е едно. Да. За кое това? Едно детенце съсед от нашия да, ще се молим. Има проблеми някакви автоимунни такива. Как се казва? Али се казва. Али. Да, да нек Александър. Александър. Кръста. Някои хора казват, когато става дума за симфонинцата, казват, дали е справедлив Господ, че една смоковница във време, защото там се оказва, че не и е време. Да. Прекалено рано е. Какво търси в нея и защо я проклина при положение, че е много рано да има нещо като плодове там у нея. И със сигурност ние Божиите причини не ги знаем и не ги разбираме, но е хубаво. Ти го каза, че преди знам, че смокинята не дава цвят. Защото това всъщност не е плод по класическия начин, който да се получи, да, а е като култук такъв, излиза да, и който дава такъв резултат. Как да си мислим за този случай? То е ясно, че не може да мислим, че Господ е несправедлив или че е жесток. В случая ядосал ли се на смокината и я проклина? А, не си е се ядосал. Той дава един пример на хора, на ученици. За вяра. За вяра. Че ако имате вяра, колко си напово зърно, те само ще кажете на това дърво, изкорени си, бърли се в морето, но ще кажете на тая планина, отмести се и тя ще се отмести. Но, доколко ние вярваме, доколко ученици са вярвали, защото тук апостола каза да премине към учение за възкресение на мъртви. И вие знаете, че от ръцете на апостол Петър беше възкресена Тавита. И имало е възкресение и сега има възкресение. Не знам дали знаете, в Нигерия е станало едно възкресение, когато Райхер Банк е проповядвал в една зала и един пастир там е катастрофирал, той е потрошен, жена му го е докарала в една съседна зала. И без да са се молили те специално за неговото възкресение, той се събужда и става. И този човек е жив и здрав и го дават, нали, по телевизията, показват го, той е пастир. Аз го вярвам, че е така. За възкресение на мъртвите. И той им дава този пример да вярвам. Така че той може да потреби, да духне на едно дърво и то да се изкорени, за да им даде пример. А сега какво е виновна смоковница? Какво представлява смоковница? Сега има тълкователи, които казват, това е израелския народ, който ни дава плод. И затова Исус е проклял евреите да не дава плод. Но не е така. И това не е верно. Евреите са давали. Това са глупости, направо лъжи. Ами, първенсте апостоли какви са? Еми евреи са. Еми Исус какъв е? Майка му каква е? Еврейка. Еми роднините му какви са? Не братите и сестрите му, но роднините на Йосиф, роднините на Дева Мария. Тя има роднини. Йоаким има роднини. Света Анна има роднини майка. Те какви са? И всички са евреи. Първите, които повярваха 3000 в Йерусалим, какви беха? Евреи, те са от еврейски. Или пък най-малко са приели еврейската религия. Или след това 5000 повярват. И затова тия лъжи говорят и за Йоан Кръстите на Йоан Златоуст, че Йоан Златоуст бил антисемит.
Той правил еврей. Ами може Йоан Златоуст да бъде антисемит, бе, това е лъжа. Това е чиста сатанинска лъжа. Абсолютно. Не може Йоан Златоуст да не знае кой е Исус, кой е апостол, Павел и Петър и кои са апостоли. Те са евреи. Как ще бъде антисемит и ще мрази? А защо? Защото е казал. Всички ереси имат един адрес – синагогите. От синагоги се произвеждат ересите и затова апостол Павел казва да се смълчават. Кои? Обрязани. Да се смълчават, когато говорят и съчиняват разни лъжи и измам. И така, че тази смоковница, Бог е дал пример, аз не казвам и не го вярвам това, че Исус е казал да бъде проклет израелския народ, да не е дошъл за този народ. Та Йоан Кръстител не е ли еврей? Елисавета не е ли еврей? Неговата там роднина на майка му. Не може. Това антисеветизъм трябва да се спасяваме, защото от други пак обратно. А невестата на Господ Исус Христос е израелския народ. А не е израелския народ. Невестата на Господ Исус Христос е църквата, в която има българи, има евреи, има китайци, има всекакви и евреи, естествено. Нали? Това е църквата. И пророците са евреи. И пророците са евреи. Ами пророците са евреи, може ли? Вяз на този да говори за пророците, вика, те са едикви си. Не, това не е верно. Това са фалшиви учители. Много ви моля, като гледате сега, като гледате тия при Благовест Белев, от време на време погледна и като отбора и виждам фалшиви неща се говорят. Еми, финансират го и му казват, както на тебе. Ама, говорят за неверни неща. Сега. Ето, последния път отворих и говори, някой тълкува там и казват отговор на въпроси. Въпрос и отговор. Някакъв пастир и отговаря. Когато човек е кръстен със Святия Дух, колко дарби има? И той отговаря. Всички дарби. И девете дарби. Така ли? Но не е верно. Апостол Павел казва, ако някой говори езици, да се моли за дарба тълкуване. А повече се молете за пророческа дарба. И сега, аз знам, че Божия църква 90% говорят езици, 50% и те говорят езици. Колко тълкователи има сестра Цветанка в Божия църква? Има ли тълкователи? Има един. Един. Да. От време. Един от време. Така. Е, нали той специалист каза, че абсолютно всички 9 дарби, тия, които говорят езици, имат и 9 дарби. Е, как ги има? Това не е верно, това е лъжа. Човешки... Апостолът каза, на едни даде дар на мъдрост, на други дар на знание, на трети дар вяра, защото и вярата е дар от Бога. Нали, аз знам, съм го изпитал това. Когато отива, как ми даде вяра за Павлина Барковца, че ще бъде и царя. Виждам насън, че в нейния апартамент има един биволски бик. Той налете да ме промуши, но аз носех и толкова голем меч. Заби го тук в врата му, той падна и умре. И като отида, казвам, Бог сега ще изцери. Имам тая вяра, че Бог ще изцери. Бог ще изцери. Е пламен и тук, той ще ви казва. Че аз си казах сега, Бог ще ти цари, но ти трябва да си дадеш сметка, че трябва да свидетелстваш. И после пламен ми каза, а той си помисля, абе чакай да и цари, па после ще говорим за свидетелство. Но аз знаех, че тя ще бъде и цари. Не само вярвах, знаех. Ето, Бог ти дава такава дарба, да знаеш какво ще стане. А на друг дава да говори езици, а на трети да ги тълкува, а на четвърти да пророкува. Добре, аз съм го чувал, брат Павел Игнатов казва, добре е когато некой апостол или некой служител има букет от тия дар. Има букет, ако служи, ама ако седи дома, за какво ще му дава Господ букет от дар? И това заявяване по телевизията,
Всеки, който говори на език, има всичките останали дарби. И това нещо ще обърка хората. Те ще почнат да пророкуват, ще почнат да тълкуват и ще стане бъркотия в живота. Разбирате ли какво става? Идва от Господа това. Ама изопачаване на Божието Слово. Идва у нас един човек и казва, сестра Цветана ме прати, брат Пламен не знае сестра Цветана, дано да не е тая, която почина сега. И аз да говоря на език, а ти да тълкуваш. И почна да говори на език, аз си мълча. Аде бе, тълкувай бе. Но викам, аз не имам такава дарба да тълкувам. Тълкувай. Но как ще тълкуваме? Не ми се дава тълкуване. И трябва да ми се даде, аз да го чуя това. То идва като глас, то идва тълкуване, ти само го изговаря. Абе, тълкувай бе, човек. Викам, излез слънка в коридора, защото трябва да се помолим за тебе. Той излезе, поседе и влезна. Вика, не мога да седа в коридора, а Святия Дух не ми дава да седа в коридора. Викам, духа се покорява на... Пророческият дух се покорява на пророка. Ти не си так никакъв пророк не си. Може да говориш език, но не си пророк. Може да говориш, но не можеш да тълкуваш. Ако говориш и тълкуваш, от себе си тълкуваш и ще ядеш бой. И затова внимавайте как слушат. Внимавайте тия човеци, излизате и говорят неверни работи. И затова, на това, извинайте, нали, църквата като се обаждам, нали, изповядате греховете си, нали, парчо извинай, нали, за събота ти казах. Не е така. Изповядате ли се греховете, Бог веднага ще ви цари. Ами ако си извършил смъртни грехове, ами ако си похулил Святия Дух, ами ако се молим за всички човеци, еми и за това Христо толкова пъти се разправяме с него и накрая го накарах, айде помоли се с тази молитва, Господи изцели всички човеци, които са похулили Святия Дух и той млъкна. Ще ги изцели ли? Не. Но нема да ги изцели. Нема да ги изцели. Има неща, които трябва да се изпълнат в условията. Апостол Ян, нали това ви прочетахте. Ако видите някой, нали, че се грешава или болен, или нещо друго, помолете за Бог, ще му даде живот. Но, ако се грешава на смърт, ако върши смъртен грех, не казвам да се моли. Не се моли, няма да стане. Губиш си време. Губиш си време. Ако е похудил Святия Дух, няма да стане. Няма да стане, може да се молиш днес и нощето. Какво е молитвата? Нали? Това е апел към Бога да направи нещо. Значи, ако Той е постановил определен ред, да. И ние се молим, Господи, наруши своя ред, за да но се получи какъв си резултат. Какво е това? За това също много пъти говоря и на брат Христо, и на Бойка малката. И ми предлага и за изцеление на хора, които не вярват. Няма да стане. Защо? Защото Господ го е казал. Който повярва, който вярва в Сина, има живот вечен. Който не вярва, вече е осъден. Който заявява, че не вярва, той заявява своето осъждение. И ние може да викаме, да крещиме, да се молиме, няма да стане. Той трябва да повярва. Но ние може да се молим. Привлечи го към себе си, Господ. Привлечи го, за да повярва. Ние се молихме, знаеш, от този комунист там в дружба, да ти казаш. Аз не вярвам. А искаш ли да повярва? Искам. Искам. Бог не го изцели. Обаче спаси душата му. Защото както и чел мирния договор и започнал да вика. Алилуя, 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 слава на Бога и така издъхна. И аз вярвам, че този човек е спасен и е при Бога. Слава Бога. И е при Бога, макар че не го изцели. Защо искам? А като искаш, Господ е готов. Дали е фашист, дали е комунист. Биш. Сега. Биш. Между другото си сетих малко и аз да вкарам политиката. Поне се карат тия в Народното събрание. Некои за... Плашвал там председателката, че убие друг, не знам какво правя. Знаете ли какво стана на времето в Испания? Фашисти и комунисти са вътре в Народното събрание на Испания. И като почне Народното събрание, едни други се плюват и ще се изтрепат.
И един капитан от испанската армия превзима народ, събрали с една рота войници, влиза вътре, става на трибуната и с един откос там стреля с автомата и вика: втори път като влезат, тук ще ви избия до един. И този капитан го арестуваха, той се предаде и го осъдиха, не знам, за само управство. И обаче Хуан Карлос, какъв беше? Краля на Испания го помилва. Помилва го и това беше на времето, история. Нали? Помилва го, защото не го е направил това самоуправство за себе си, а заради самата държава. И почнаха тогава Народното събрание на Испания започна да работи нормално. Разбирате? Така че той, дето е казал, ще влезе вътре да ви изтрепа, може да е имал същото намерение, а не да убива той или он. Брат Петре, брата, който стави дрешката, не е сигурен дали е кръстено детето, не знам кога е добре. Ами, питайте, защото... Питате ли на кръстено детето? Кръстено е. Да, що ме кръстено, се моли. Ако не е кръстено, не е добре, не трябва. Не е Божи човек, бе. Вижте сега, един път аз бех свидетел. Епископ Николай. Той епископ Николай, малко се отклонявам, беше в затвора. Не със сегашния, а не сегашния Николай, който е в Пловдив. Друг Николай имаше, който беше там... Протосиниовият е от на патриарх. По патриарх Максим отива при Тодор Живко и му каза: той човек е свят човек. Вие не знаете кой човек сте правили в затвора. И Тодор Живков си съгласява да го пуснат от затвора. Светия синод отдава да проповядва в Александър Невски. Когато той проповядваше, Александър Невски беше пълно. Сега идете да видите. Сега не съм ходил скоро, но като ходих там 10-20 души. И той човек слиза по стълбите. И една жена го спира и казва: отец Николай, дядо Николай, моля ти се, моя внук е на 13 години, болен е, моля ти се, може ли да се помолиш за него, Бог да го изцери. И той вика: твоя внук кръстен ли? Не е кръстен. Съжалявам. Съжалявам се, няма да го изцери. Ама ти ако се моли, може да го изцери, Бог може. А Бог всичко може. А вие защо не кръстихте внука си? Защо не го кръстихте до сега 12 годишни? И си замина. Няма да го изцели. Не ни занимавайте. Щом едно, ако идвате тук болни, да бъдете изцерени, некръстени, невярващи, не се получава. Затова и казвам за Бойка. Не предлагай невярващи хора. Няма да стане. Те са осъдени. Който заявява, че не е вярващ, той е осъден. Но Бог му дава шанс. Дава му шанс да бъде помилван. Кога? Като повярва. Като повярва. Целият свят е осъден. Целият свят е осъден. Еремия, това, което говори, което става сега по целия свят. От единия край на земята до другия край ще има поразени от Божия гняв. Ще има поразени от Божия гняв. И сега, нали, знаете, война се води, няма такава пандемия, няма. И всека вечер новините съобщават: Русия 8000 починали от коронавирус. Всеки ден 8000, 8006, 8009, 8010 и с нощи казаха 8000. 8000 са починали. И няма. И какво няма? От единия край на земята до другия. Защо? Защото не вярват. Защото не искат да повярват. Нас не ни интересува, ето, бунтуват се, не искат, нали, да спазват никакви такива медицински мерки, да се пазят хората. Бунтуват се, но като закъсат, ще се изпълнат писанията. И така. Добре, кажи, брат Пламен, добре дошъл. Епископ Пламен. По повод на Святия Дух. Годихме
сега Тумаш от църкви, призовел за вчера си. Да. И не съществува панскевата, това събираме. И кръсане ли си Святи Дух? И аз викам, да, кръсане. Говориш ли си си? Викам, говори. Добре, айде аз ще задам един въпрос и почва та-та-та-та-та на език. И вика, отговори ми. Детето гледа, а тя вика, отговори ми, Господи, не е си кръстна. Какво да ти отговори? Та е така процедират, обясни. Викам, как ще ти отговори детето, нищо не разбира. Ама апостол Павел казва, църквата, нали, 14-та глава. Ако говори някой на език, най-много един-двама да говорят и то само, ако има тълковател. Ако няма тълковател, да мълчат. Защото ако говоря на език и няма тълковател, аз ще бъда чужденец за църквата. А и хората ще бъдат чужденци за мен. Ако говоря на език, без тълковател. И имаше такъв обичай, Божия църква, говориш ли на език, говоря. Тогава може да вземеш Господна трапеза. Не говоря. Но един брат беше казал там, говоря, ама трябва да ми тълкуваш. Ти можеш и да тълкуваш. Апостол каза, че не трябва да се говори, трябва да мълча в църквата, когато... Ма не, говори да видя, че... Може ли човек да изговори няколко думи на френски, испански или нещо и да излъже този служител? И може. В църквата в Бургас се появява една сестра, която иска да бъде кръстена в Святия Дух и да говори език. И те викат там, кръсти, прости, кръста на Господ Исус Христос, да ти чисти, да ти измие. Ела, души святи, изпълни я, добре, молят се, всичко хубаво. И тя проговаря на френски език. И цялата църква, слава на Бога, Бог изцели, Бог кръсти тая сестра. Тя отива в църквата и Бог и свидетел. Бог ме кръсти Святия Дух, говоря на френски език. И само за няколко месеца обикаля всички домашни групи, и се оказа, че тази мила сестра е учителка по френски език и е пратена от Държавна сигурност, за да изловят всички домашни групи. А в тия домашни групи всички са кръстени Святия Дух. И как един не се намери? Господ да го употреби Святия Дух, за да я разобличи, че тая е фалшива. Това е действителен случай в Бургас. Какво означава това? Това, че гледаме на тия неща, малко е така, говориш на език, а това, дето не говори език, то е втора степен християнин. То не е така. То не е така. Това е най-малката дарба. Най-малката дарба е говорене на език. По-голема е тълкуване, пророчество, вяра и така нататък. Така че не сме против езиците, нека говорим. Но това е заблуждение. Това се заблуждават хората и си живеят как си искат, говорят езици, а са отпаднали от вярата и като закъсат и не могат, нема и царение. Защо нема? Защото се вършат страхотни грехове. И точно тук отпадат хората за това, което говорят. Един път вкусил от добрата реч, вкусил от изцеление, вкусил от благословение и след това отпаднал, не се възстановява. Докато втори път разпъва Христос. Докато разпъва Христос. Но Бог му дава шанс да сключи мир едного с небесно царство и тогава да го изцели, да го възстанови. И да ни възстанови. Добре, ще се молим и сега. Нещо да кажа. Кажи, брат Плавен. Сънувах на брат Памчо майка му, че нещо така не беше много добре, и аз отивам и отешавам такова и по ново време си казваме, ще се видим при Бога, ми казвам. Какво да? Ще се видим при Бога. Ще се видим при Бога. Събуждам се. Имах атаки такива разви. Почвам да се моля на език и ми си казва, по кой при мен ще намериш?
Аз още повече претеси. Да напоследък има много такива атаки, че ще се молим после за мен, ще бъдат специално за помоля. Ще се видим при Бога. Еми ние се молим, те... И аз между отега, по кой при мен ще намеч? Ама да поверим се, брат. Чрез езика. А той пак и, и по Библията, ама в момента, когато са много претесени, атакуват и се моля за отега, по кой при мен ще намеч? Иска той да съм веднага и се претеси много. Плаши се. А слушам на Пламен Петров, има много кои молити. Слушай. Против... Слушах една против смъртта и болестите. Друга за ЕПА, поручва ти за ума, за глава. Махай за ума. И цитатите, които са само по Библията, може да си извадиш цитати и да си ги повтаряш. След това намери там между молитите на Пламен Петров Дерек Принц. А направо, направо сърцето ми си напълни. Дерек Принц. След това има, от Дерек Принц слушах за облеклото духовно снаряжение. Еми Дерек Принц, благословени и проклятия. Сега отговарям на тия, защото много хора се появиха, че са психично болни. Пред съседния моя вход има две или три момчета, едно момиче с майка си, те си личи, че са обладали. И все повече и повече става. И какво казва там Дерек Принц, 28 глава. Ако не слушаш гласа на Господа твоя Бог и не вършиш това, което Той иска от тебе, ще полудееш. Записано е в Библия. И хората не искат да го вършат. Бог ли? Никакъв Бог. И детето му е психично болно. Детето му е болно. Казвай, Пламе. И 23-ти псалом. 25. Да, брат Пламен Петров, много било просто такива подробности и печти ме за шлема. Шлема на спасението. На вярата, на вярата ли беше? Шлема на вярата. Ами, добре, добре. Ами, все пак аз ви казвам, внимавайте какво, как слушате. Защото като не внимавате как слушате, можете да се заплетете в разни фалшиви учения. Фалшиви учения. Ние си носим и тук тия. Той е списък от 200 души. Не са 200, са 380 вече. Да се молим за Антон. Висока температура. Емилия, полки в колената. Роберт, полки бъбрец. Христина. Томов. Мозък. Светла. За домашна работа. Добре. Добре. Ми да се изправим и да се молим. Възстановяване на задължително вероучение в училищата и царение на кръвното ми. Ами. И за това дете, което е болно, да се смени. И за Ели, да се молим и за нея за пълно и царение. Господи Исусе, стоиме пред Теб, в Твоето присъствие. И те молим и сега погледи милостиво на нас, грешните противника, които очистили от всяка неправда. Ако сме се отклонявали наляво и надясно, помогни да се върнем на тези път,
помогни ни да влезем през тесните врата, помогни ни, Господи, да стоим будни, защото не знаем в кой ден и час ще дойдеш да вземеш Твоите си, да не би да се покажем закъсняли. Молим те да ни поръци с Твоята кръв, която Ти проля на голгота на кръста за греховете на целия свят, да ни очистиш от всяка неправда, от всеки грях, от всяка наследствена обремененост, от всяко проклятие, от всяка клетва. Господи, помилвай ни и цари ни, благослови ни с всякакви благословения, от които ние имаме нужда, душевни и материални. И цари ни от всякакви болести, душевни и физически. Помилвай ни, Господи. Молим Ти, Души Святи, дойди сега, слезни между нас, изпълни ни с присъствието Си. Блес в сърцата ни, мили пред главите ни, от главите до петите ни, изпълни ни с силата Си и изцарявай. И цари главите ни, премахни главоболия, изцари и унищожавай тумори, раци, изцари очите ни, ушите ни, изцарявай носоглътки, изцарявай трахеи, ръвнопроводи, стомаци, панкреаси, черва, изцарявай бели дробове, изцарявай черни дробове, изцарявай жлъчки, изцарявай, Господи, бъбреци, изцарявай простати, изцарявай, Господи, кости, стави, жили, мускули, изцарявай кожни заболявания, премахвай всякакви болести, немощи от душите ни, духовете ни, телата ни. Молим Те, изцарявай, Господи, всички тия хора, за които и страст светла ги представи тук на това място, помилвай ги, аз ги прочетах и вярвам, че тази бележка ще отиде в небето пред престола Божий. Също предлагаме, които 320 души, които ги четеме, когато имаме Господна трапеза, и те са пред престола на Бога и те молим, Отче Свати, Ти си везде същ и ги познаваш по име, знаеш всеки един от нас. И те молим и тия хора да разрешиш проблемите им. Молим и Ти за всички изцерени от рак, за които аз знам, че са повече от 30 или 40 души, да ги опазиш до край. Амин. Да ги опазиш, да не отстъпат от вярата, да не забравят, че са ги извърнал от смърт в живот. Амин. Да помнят, Господи, и да не се отклонят от пътя на вярата, за да не би да се върне злия, болестен дух на рака и да ги порази отново. Моля Ти да ги опазиш от всяко зло между нас и сестрата Винушка, брат Панталей, и цари ги съвършено. Амин. Помилвай ги, Господи, и цари, молим Те, дископати изцарявай, прещнени изцарявай. Моля Те, Господи, и всяка болест и всяка немощ, изцарявай нашите брати и сестри. Молим Те за сестра Мария, която Бойка я предлага често сега е между нас. Изцари я, Господи, и помилвай я. Молим Те за Мария от Елин Пелин, опази и царението и молим Те за Мия от Топорево и опази и царението и молим Те за Елена от Плоди, Господи, съвършено я, възстанови и я пази да не се отклони, нито на ляво, нито на дясно. Молим Те за Крум в Чехия, който и цари от рак на гениталите, Господи, пази го да не се отклони. Сине, Давидо, всички тия наши брати и сестри, къщите, които Ти си очистил и осветил, да бъдат пълни с Святия Дух, пълни с Божието Слово. Молим Те, пази ни и нас, и помагай ни, и освети домовете ни, и къщите ни, и разруши клетвите на макьосниците. Молим Те за брат Радия между нас, и цари го съвършено здраве му дай. Също и майка му, сестра Иванка, Господи,
от родия този демон, който ви кара да кълнея. Да млъкне този демон в името на Исус и да пусне тялото и да молим ти, Господи, и смили се за всички твои люди. Издигаме тази дръжка за това детенце, Господи. Помилвай го, смили се над него. Благослови майка му и баща му. Ако има наследствено обременено, Господи, пораси го с Твоята кръв и освободи го от всяка наследствена обремененост. Помилвай и цари това детенце за Твоя слава и за радост на родителите и на близките. Молиме Те за сестра Ели, за пълно божествено освобождение и царение от всеки болест и зъл дух. Молиме Те за Емила и Кристина, децата на брат Николай, и Теменушка, съпругата му и него и този дом. Господи, благослови ги, пази ги и помагай. Слава да бъде димата ти. Милост, Господи, за брат Панчо и семейството му, за брат Иван и семейството му, за брат Тодор и дъщеря му, за сестра Йоанна и Кирил. Молим те за брат Владимир, за Кирил, за майка му и за брат му. Господи, молим те сега за сестра Цетка и за нейния дом. Молим те за Антуанет, Господи, смили се над него. Помогни му да се оправи с тия заеми. Ето ти си предупредил, не взимайте заеми, за да не станете служили за мърдавица. Не те е послушал, но сега те молим. Прости му и помогни му да се оправи. Дай му и съвършено здраве. И цели го и помилуй го. Господи, смили се над него. Благослови брат Васил, благослови и се за Иво и Нахай, Светелина и внуците им. Боже, благослови целия този дом. Молим Те, Господи, за Емили и за Лора. Пълна победа дай в живота им. Молим Те за Пламен, за Нева, за дъщерите им, за зетовите и внуците им. Господи, помилвай ги, пази ги от коронавирус, пази ги от различни, от заболявания, от прехования, от падания, молите си за малката бойка, за голямата, за средната бойка, пази ги от всяко зло. И сега желаем всички ние да ти се помолим с молитвата, с която си научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и бъде ни прощение, но избави нас и нас славя. Защото е Твое царството и силата и славата сега от веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Словото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата, и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе раснал за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно
на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, живоговорящия, който от Отца изхожда, и когото се поклоняваме, и го славяме, а радваме с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, тъй на Святата, Селеста и Апостолска Църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молиме Ти за вероучение в България. Молиме Ти, смили се, Господи, помилвай българския народ и врагови нашите управници да разберат, че от Тебе е здравето, от Тебе е благополучието, от Тебе е мира, всичко идва от Теб, Господи. Вразуми ги да се въведе задължително вероучение в училищата и цели. Брат Димитър, нормализирай кръвното му. Също те молим и за брат Димчо. Изцери го, Господи, премахни тия атаки на лукавите сили. Ако се правят магиоснически заклинания срещу него, върни магиосническите клетки върху главите на магиосниците. И освободи го, Господи, и помилвай го. Молим Ти за сестра Верка, за нейния дом, за Първолета, за Димитър, Симеон. Молим Ти и за други, ако ги пропуснахме, Господи, Ти ги благослови, сестра Мария и другите сестри. Молим Ти, помилвай ни и благослови ни. Молим Ти и за нора, и цари в краката, и цари в гръбнака, и има болки в гърба, смени се над нея, за пълно и царени. Молим Ти за моята сестра, благодарим Ти за благополучната операция на окото й. И тя е добре сега. И като благословяш всички човеци, смени се и над мене грешника, и цари и моите крака. Помилвай ме, Господи, благослови ме, слава да бъде Твоето Ти, поклон на Святото Ти име. Амин! За бележките отново излетя гълъб, ама този път летеше много бързо. Да. Бележките, които даде сестра Светла и Бойка, отлетяха пред Божия престол. И Ели, разбира се. Ай, Димитър, ще има вероучение. Амин! Така, когато се молих днеска и поне споменавам роднините на брат Димитър Коричев, видях, излетя в небето един бял пътнически самолет. Беше бял, изцяло бял. Молете се за роднините на Димитър Коричев. Но ми се мерна и неговото име, сякаш просто може би те ще отидат при него. Не сега. А му дойде време. По принцип, на тяхното време. За Антуанет, значи виждам един болид от Формула 1, който се движи по писта с голяма скорост. Това виждам. Това означава, че не може да въздържа духа си. Антуанет се кара с баща си, сигурно. Верно ли? А нали той какво става? Който не почита баща и майка, какво става? Губи. Губи. Почитай бащата и майката ти, за ти е добре и да живееш толкова на земя. И оттам сигурно му идват всички тия проблеми. Дали? Нали, аз съм го чувал, той казва, има простоти, които не мога да ги търпа. Еми, има простоти в този свет, които не може какво да унищожиме света сега заради простотиите. И така, кажи му, дава се, че с това
рали може да катастрофира на някой завой. Да внимава отношенията си с бащата. Искам много да благодаря на Бога, защото преди две седмици ми се случи тук проблем с зъбите и аз съм зъболекар, ама и аз имам зъби. И се щупи един от мосторите и днеска отидах при моя зъболекар, ама даже не си все и помолих така Бог да държи ръцете му, защото за мен той е благословен човек, прави много силни неща, има вяра в Бога и направи възможно най-доброто. Спаси ми един от зъбите, който беше изчупен, но той го възстанови, защото аз знам, че най-лошият мой зъб е по-добър от всеки друг изкуствен. И сега очаквам да... Просто Бог ми внуши какво да направя и му го казах и той казва, защо ще даваш толкова много пари? Викам, така ми се казва, да стане така, вика, добре, ще го направим така. Много му благодаря от сърце. От 94-та година хода при този доктор и за мен този доктор си е чичо доктор, той си е просто за тази професия. Защото има хора, които правят нещо, работят нещо, но не стават за тази професия, докато той... Вчера съобщаваха за един иранец, който е овладял една болница българска, след като е починал, шефа на болницата и той го е посочил да бъде. И преди няколко месеца, през януари, казаха, че чужденец не може да бъде шеф на болница. И специално вице-президентката му даде българско гражданство, защото е разширил болницата. От 1700 души приема 5000 души и е овладял всички вълни на пандемията и просто това е един благословен от Бога човек. И той е готов да прави всичко за България и дава всичко от себе си. Не иска никакви пари, ходи, преглежда хора, не иска никакви пари от никого, като лекар безребрен. Пример, благодаря на Бога за такива хора и такива колеги. Ами да привършваме. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. Алилуя. С родовете ни. Амин. Да, Господи. С църквата му на това място. В град София, цяла България и по целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи, Господи.